Без всяко съмнение, изборите са скъпо удоволствие. За всяка партия плаща се рекламно време, плаща се на такива като нас, нали, говорещи глави, да говорят едно или друго. Къде? Те плащат ли? Защото на мен не ми плащат. Искам да кажа. Аз специално такива пари не съм никога получавала. Всяка сметка. Мината, да. Ето, минала съм се. Значи при нас е безплатно и в резултат изключително на добрата си воля. Не, вижте, всички дете, без всяко съмнение, плащат се за социологически изследвания, ако щете, плаща се рекламно време, плаща се за плакати. Всички тези неща струват страшно много пари. Да се плати за социологическо изследване е едно, да се плати за да се изкара неверен резултат от името на социологическа агенция е друго, нали така? Значи зависи за какво плащаш. Значи един плащат за неверен резултат, друг плащат за да разберат какво е положението, нали, трети искат, въобще не се интересуват резултатите, казват, дай сложи ни още 5% отгоре. Ти викаш, чай, как ще ти сложа 5%, 10% само 100%. Колко струват 5% отгоре? Вече зависи колко е закъсала партията. Предлагали ли са ви? Закъсали? Аз не познавам. Доста закъсали партии има напоследък. Аз не познавам нито един социолог, който да не са му предлагали. Друг е въпрос на колко приемаш. Нали, поради проста причина, че ясно, партията има нужда, каза, тук сложи ни още 2% или още 3%. Нали, съвсем след тук е готова, торбата с парите е готова. Тук вече въпроси на професионална съвест. 100 на 100 на вас или на вашите колеги също са се обаждали по същия начин, без всяко съмнение.